Момичета, реших, че от тук нататък няма да се наричаме просто мажоретки бъни, а мажоретките бъни от висшето общество. Какво мислите? Уау! Това е добра идея. Мисля, че наистина сме от висшето общество. Момичета? Да! Всичко е защото станахме готини мажоретки и всичко започна с тази униформа. Толкова носталгично! Тъй като ние с вас сме от висшето общество, мисля, че трябва да го обявим на цялото училище. Нека всички знаят кои сме. Мисля, че всички вече знаят, че мажоретките бъни са най-готините. И всеки иска да е като нас, но не всеки може да е като нас. Старат се, опитват се, но не могат да бъдат като мажоретките бъни. Добре, момичета. След като кажем на цялото училище, че вече сме висшето общество, ще трябва да оправдаем статуса си. И така, какво трябва да направим? Първото нещо е да се обличаме с нов тоалет всеки ден. Е, готино, Даяна, но аз нямам безкрайен гардероб. Второ, не идвайте на училище без грим. Винаги трябва да изглеждаме перфектно. Е, не е трудно. Аз обичам да се гримирам. Това ли е, Даяна? Не. И трето, водете здравословен начин на живот. Ние сме за! Страхотно, момичета! Продължаваме да се храним правилно и сега всяка сутрин преди училище в 6 сутринта ще правим джогинг. Даяна, не! Да, момичета, да! Трябва да сме перфектни във всичко! Така че днес настройте алармите на телефоните си за 6 сутринта. Време е да обявим на цялото училище, че ние сме бъни от висшето общество!